спомената, вече е възможно с медицински хеликоптер, въпреки липсата на лебедка. Мисията успя да помогне на пострадал турист в Стара планина. Кои са хората, участвали в първата мисия по медицинска въздушна помощ в планината? С тях ни среща сега Християна Червенкова. Здравей! Първата планинска мисия на въздушната линейка завърши с успешен край. Екипите успяха да помогнат на тежко пострадал турист, който е паднал под връх Ботев в Стара планина. Успели са да реагират в така наречения златен час и дори за рекордно време, по-малко от 60 минути. От мястото, където се намираме ние, през излитане, кацане в планината до болницата, където пациентът е бил настанен. Още от разказа на спасителите от планинската спасителна служба към Българския червен кръст, както и на пилотите, които управляват машината. Зад мен ви разказваме сега. Възможно най-бързо. Така на сигнала за турист в беда се отзовават капитаните Янков и Андреев. Казват при заслон Ботев, който се намира на 2376 метра. И най-леко изглеждащият връх или планина може да бъде много страшна при някакви метеорологични условия. Медиците на борда оказват първа помощ на пострадалия мъж, който е паднал във високата планина. Терена е планински, но пък самото място дава достатъчно възможности за изпълнение на безопасно кацане. Въздушната линейка и екипажът спестяват усилия и време на планинските спасители. Без хеликоптер такива мисии отнемат часове. Травмата не е толкова всъщност лека, а е доста сериозна и той по този път щеше да бъде много зле за него. Държавата обеща втори и третия хеликоптер да имат лебедки. Със сигурност ще ни бъдат полезни, но няма да заработят в момента, в който дойдат. Спасяването с лебедка в световен мащаб е една от най-опасните дейности. Пилотите, медиците, планинските спасители и летищни оператори работят в екип, за да бъде успешна мисията. Ние сме тук да помагаме на медицинските екипи и на планинската спасителна служба. И всичко това не е възможно, ако няма добра координация. Искам да изкажа и благодарности за колегите от ръководство въздушно движение, без които това не е възможно да се случи. Специалистите ни предупреждават да внимаваме в планините, особено когато сме на връх Вихрен, Рилските езера и Мальовица. За BTV новините, Християна Червенкова.